10 градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре облачността ще се увеличи и слънцето ще се покаже за кратко само сутринта. Валежи не се очакват, а вятърът ще остане слаб от изток-северо-изток. Минималната температура ще е с градус 2 по-висока от днес и ще е малко над нулата. Максималната температура обаче ще бъде по-ниска и няма да надвиши 7-8 градуса. В сряда отново ще бъде облачно, но значително по-топло с дневни температури между 5 и 14 градуса. През нощта срещу четвъртък обаче ще нахлува по-студен въздух от север, който отново ще понижи температурите. Не са изключени и превалявания от дъжд.